Пея пролет, всичко е красиво. Силно грее живината в мен. Свежо е и много ми отива. И преминах в новото през този ден. Пак съм себе си и благоденствам. Тихо сътворявам същността. Отвътре ми е святото блаженство, а отвън животът ми е красота. А душата ми е лека и се носи, и прилича ми на гълъб снежно бял. И изчезнаха ми всичките въпроси, а познанието ме води в нов портал. И съзнанието ми все пътува дълго, а пък после се завръща у дома и се разширява още тихомълком, за да мога много силно да блестя и да разкодирвам всички таинства, да обличам в слово важните неща, да преплитам новите пространства с тукашното в новата земя. Десислава Церовска.